Празниците ни свързват. Свързват ни и традициите. И настроението, което споделяме с всички наоколо. Свързва ни желанието да зарадваме близките си. И да добавим щипка магия. Но това, което наистина ни свързва, е доброто. Това, което правиш за другия. Затова и тази Коледа ние от А1 ще направим нещо добро и ще обновим детско болнично отделение. Нека заедно се погрижим за децата. Нашето бъдеще. Включи се и ти. Дари лесно през моят А1, а ние ще удвоим всяко направено дарение. Свързва ни доброто. Празниците са време за забавление и заслужени подаръци. А желанието да направим добро за другия отново ни свързва. И този декември подаряваме на нашите абонати неограничени мегабайти и достъп до всички телевизионни канали. Активирай лесно през моят А1. Благодарим ти, че си наш лоялен клиент. Само поискай А1.